Добре, айде почваме. Значи финансово посредничество е курса. Друарки и друари, приключихме. С приказките. Да, приключихме с приказките. Ако не... Сега сме господа и господарица, ако обичате. Ако обичате. Ако обичате. В смисъл, вече аз съм тук, започвам си песента. Песента е по... Ето това нещо, може така да се види. Финансови пазари и институции. Джеф Мадура, легендарен учебник. Вече къде и как се намира, трудно ми е да ви кажа. 2001 година е изданието. И на вас, съжалявам. Ако ще правим нещо, да го правим като света. Ако не, да отидем да се почета. В смисъл. Дисциплина за тия, които искат да чуят нещо. За тия, които не искат, няма смисъл да си ходят. Няма какво да се занимаваме. Така, значи днеска е понеделник. Имаме лекции в вторник, сряда, четвъртък, петък. И след това идната сряда се пада последната лекция. 6 бирки по 3 часа. На око ще гледам да правим по една почивка между лекциите. Това ще правим нещо като две по-големи лекции по 70-75 минути. И горе-долу това е като цяло. Контролни ще има? Не знам сега, за сега се очаква да няма. Контролни. И аз почти нищо не знам. Ще видим как ще го доизмисляме с течение на времето. Сега, финансовото посредничество, понеже твърде мътен курс, поне така както оригинално е зададен, и не ми е ясно какво точно означава финансово посредничество. Аз съм го модифицирал и го ще бъде финансови посредници. И в рамките на финансови посредници вече знам какво точно ще вода. Тоест ще вода отделните институции, такива каквито са. И идеята е да направим в рамките на тези 6 вечери общо описание на всичките тези институции. Какви са, защо са, как са, евентуално част от произхода им, как работят, оперират, как се финансират и така нататък. Така че, в общи линии това е. Имаме една съвсем кратка въведителна глава. Тя е глава първа. На вас са ви преснимали цяла първа глава или са ви преснимали от първа страница? Тя е съвсем кратка, въведителни неща. И после почваме да разфасоваме съответните глави. Значи първата финансова. Финансов пазар. Съответно, аз някои неща ще ги казвам и на английски, ще ми помагате и вие на български език. Това е пазар, на който се търгуват финансови инструменти. Това е финансов пазар. Значи аз сега правя тук в рамките на 10 минути много бърз преглед на някои от нещата, които вие трябва да сте отлично запознати от предни модули и за опресняване. Второто е паричен пазар. И това е просто пазар за парични инструменти. Паричен инструмент е финансов инструмент с матуритет до една година. Следващия е капиталов пазар. И капиталовия пазар е финансов пазар, на който се търгуват капиталови инструменти. Капиталов инструмент е инструмент с матуритет или падеж над една година. Паричните инструменти, капиталовите, ние сме ги разглеждали и вие всички трябва да сте добре запознати в най-големи детайли. Аз ще ги използвам сравнително свободно. Ако някой не ви е ясен, евентуално може да попитате да ги разяснявам в хода. Ценна книга. И ценна книга, най-добрият начин е просто да се каже, че е финансов
инструмент. Една от, може би, най-добрите дефиниции за финансов инструмент е, че това е актив, който представлява нечие пасив или нечие задължение. Така, по-нататък да видим какво имаме. Първичен пазар. Първичен пазар е пазар, на който се продават финансови инструменти за първи път. Тоест, при който става първичната разпродажба при първоначалната емисия на финансовия инструмент. И съответно имаме вторичен пазар. И вторичният пазар е пазар, на който се продават инструменти, на които вече са били еднократно емитирани. Тоест, той е бил емитиран, вече е бил купен от някой и вторичният пазар единствено се препродава от един инвеститор на друг инвеститор. Инвеститор може да бъде евентуално спекулант. При първичния пазар се набират винаги средства, при вторичния пазар няма никакво набиране на средства. Търговията става на няколко места, организирани борси. Организираните борси са това, което казва името. Това е место, където се събират купувачи и продавачи на финансови инструменти, които си имат пълни регулации, регулаторни механизми, в които ясно са разписани всички правила на всички участници на борсата. Ако си спомнете от преди, тук се включват не само купувачите и продавачите, тук се включват и брокерите, тук се включва и клиринговата къща и евентуално серия от други институции, които участват на организираните борси. Инструментите биват серия от инструменти. Акция основно е инструмент за собственост или инструмент за набиране на капитал. Облигация е инструмент за набиране на дълг. По-нататък да видим какво има. Други инструменти е ипотека. Ипотеката е също като ипотечен заем. Това е инструмент за дълг, който е обезпечен или гарантиран с недвижим имот. Не е задължително дългът при ипотеката да се използва за покупка на недвижим имот. Така обикновено става в България 99% от случаите. Може да заемете, примерно, заем, да си купите кола, но заемът да бъде обезпечен с, не с колата, а с недвижим имот. Двете основни концепции в финансите като цяло са риск и възвръщаемост. Риска е свързан с вероятността да не се получи благоприятно събитие. Т.е. риска е свързан с вероятността да бъдат понесени някакви загуби или най-общата е вероятността да не бъдат изпълнени всички задължения, свързани с финансовия инструмент. Възвръщаемостта, това е свързано с доходността, т.е. това е допълнителният доход, който се изкарва или получава от даден финансов инструмент над първоначалната главница и се нормира към главницата за единица период от време, обикновено една година, и съответно се измерва предимно в проценти. Последният, тук
пропусна да спомена, инструменти, един от основните инструменти са деривати или още наречени деривативи. Понякога ги наричат деривативни инструменти. Това е финансов инструмент, чиято стойност зависи и се определя от някакъв друг финансов инструмент. Класическите примери, които разглеждаме, са фьючерси и опции, но освен тях имаме съответно и свопци, и свопове и така нататък. Огромно мнозинство от различни видове деривативи. Така. Една от скучните концепции е за финансова или, извинявайте, пазарна ефективност. Най-общо казано, казваме, че пазарът е ефективен тогава, когато той инкорпорира цялата налична информация, която имаме за даден финансов инструмент, съответно за даден предприятие, за даден дълг и така нататък. Едно от основните последствия за ефективността е, че в условията на ефективност е изключително трудно да се прогнозират бъдещите цени на голяма част от инструментите. Става въпрос за инструменти като акции, инструменти също включително лихвени инструменти, като лихвени проценти, валути и така нататък. Така. Аналогично и подобно на ефективността е свързана концепцията за, как ги наричат, перфектни пазари. Значи ефективност и перфектни са свързани с пазари и оперирането на пазари. Значи цялата информация за ценните книжа на първичните и вторичните пазари е налична на абсолютно всички хора безплатно и без да имат разходи по усвояването на информацията. И освен това, значи, айде до тук да спра да не разработвам тая тема, тя е така доста, нали, няма нужда да я разработва, нека само това да кажем. Свързано е с, значи, имаме налична информация и информацията е без пари. И другото основно нещо е, че при перфектните пазари транзакционните разходи са нула, нулеви разходи. Тоест няма разходи по информация и няма разходи по транзакция. Значи, нека до тук да спрем. Така. И сега преминавам малко към ядрото на курса за институции. Институциите като цяло имат две фундаментални, се разделят на две фундаментални групи или две фундаментални категории. Първата се наричат депозитни и втората група остава недепозитни. Значи депозитни и недепозитни. При депозитните институции основната характеристика е, че те приемат депозити от депозанти и поемат ангажименти към депозантите за съответната главница и за съответната доходност. Недепозитните са свързани с някакви други характеристики. Реално 6 дена, това ще се занимаваме една по една всичките институции. Така, значи в рамките на депозитните, нека да направим кратка класификация, са търговски банки.
търговски банки. Значи, той, което смятам да направя тук, предвид остатъка от програмата, която имате, е, че всъщност ще разглеждам небанкови финансови посредници. Тоест, от всички институции, основни институции, тук в този курс няма да разглеждам търговските банки. Вие сте имали някъде, нали поне един-два модела само за търговски банки разглеждате в детайли? Има ли такова нещо? Да. Надявам се. Нали, това е програма по банково дело, значи би трябва поне отделно да ги разглеждате в детайли. Значи първата е търговски банки. Втората основна категория е спестовни институции. Спестовни институции е втората основна. И третата е кредитни унии. На английски е Credit Union. Имаш ли друго име кредитна уния на български? Кредитен съюз. Така ли го е юридически, как се води? Уния или съюз? Унии се води. Добре, значи сега, в рамките на спестовните институции имаме още едно мъничко допълнително подразделение. На английски се нарича SNL. Savings and Loan. Тоест, не знам как имаме ли някакво превод за SNL. Savings and Loans Association. Значи, нямаме юридически такъв еквивалент, е поне ще разгледаме американският такъв какъвто е. Това, че в България има само 4 основни вида институции, а в чужбина има 10, се опитаме да разгледаме 10. Това ще гледаме по-широко. И освен SNL, има една друга много тънка подкатегория. На английски се нарича Savings Bank. Нещо като спестовна банка. Мисля, че на български също нямаме тази категория обособена като такава. При нас, доколкото ми е известно, в рамките на търговски банки влизат и съответно SNL-ите, влизат и съответно и Savings банките. При нас законодателството е базирано не толкова на търговски банки, а е по-скоро базирано на депозитни институции. Тоест, докато институцията е депозитна, тя попада под закона за търговските банки, поне доколкото аз го разбирам добре тук. Закон за кредитните институции. За кредитни институции, ама нали, идеята е, че ние може да имаме закон за кредитни институции, и пример за кредитна институция ще бъде такава институция, която не взема никакъв депозит от клиентите, но в същото време дава заеми на други хора. Jet Credit. Въпросът е, че по традиционните, поне американски закони, старите закони и до ден днешен, Jet Credit не би попадало по тази регулация абсолютно аналогично, както и днес Jet Credit не попада под закона, свързан с търговските банки. Защото е наотговаря на основния критерий. За депозит. За депозит. Аз с това започнах. Те всички кредитират, но те не са депозитни институции. Аз с това започнах, че при нас изцяло закона е разработен на базата на депозитни институции, а не толкова, нали, на депозитни институции, и всичките тези, щом приемат депозите, включително и тези две категории, те автоматично влизат в категорията за депозитни институции и вече се смятат в категорията банка. Това се опитвам да разясна. А имаме не депозит, нали? Jet Credit, Jet Finance. Те всички да са джетове. Така, сега... Unicredit. Unicredit. Така, сега, нека да съвсем кратко да кажем следващата категория, не депозитни, и първата е Jet Credit, финансови компании.
финансови компании. Следващата категория ще бъдат и в тези недепозитни понякога, специално тук, те се наричат понякога инвестиционни, се наричат взаимоспомагателни. Или, извинявайте, взаимни. Моя грешка. Взаимни фондове. Значи не взаимоспомагателни, а взаимни. Категорията взаимни означава, че депозантите са де-факто или функционират де-факто и в същото време като акционери и реално те притежават и компанията. Тоест, докато си депозирал вътре, ти си реално акционер и докато си реално акционер, участваш във всички печалби и във всички загуби на съответната институция. Ли са недепозитни? Ти не депозираш, а един вид притежаваш нещо в формата на нещо. Значи и идеята е, че всъщност тази категория ти реално ставаш вече инвеститор. Те се опитват да ти го рекламират, че той е всъщност депозит, че той има някаква възвръщаемост, но реално ти си класически инвеститор, който носи така както облагите, така и загубите, т.е. който носи пълните рискове. В рамките на депозитните това не е така. Институцията носи съответните рискове. Така, следващата категория са посредници, финансови посредници. Финансовите посредници обикновено спадат в две основни категории. Едната категория на посредници е брокери за примерно за акции и всякакъв друг тип брокери. Тук горе-долу изключваме брокерите за недвижими имоти. Значи брокери на всякакъв сорт финансови инструменти. И другата категория са инвестиционни банки. Значи брокери, инвестиционни банки. Имаме още две категории. Аз тук сложа една стрелка. Пенсионни фондове. Пенсионни фондове. И последната категория, която остана, са застрахователи. Добре, да видим сега какво друго имаме в момента. Значи в момента, нека да изтрием, ще направя кратък преглед всъщност на това какво остава в курса и после ще обвържа частично част от тези институции. За да сте наясно, какво ще правим от тук нататък, ще ги обвържа тия институции. Даже аз мисля, че спокойно мога само до тук да... Значи, гледам сега съдържанието. Вие, ако си отворите учебника, ще видите 21 глава, на английски се нарича Thrifts. Тези Thrifts на български са точно спесторни институции. Няма ли 21-ва? Така, значи първа е спестовни институции, Thrifts, влизат тези две категории, които аз ще започна днеска в втората ни лекция. След това е 22 глава.
потребителско кредитиране. Двадесет и трета глава става взаимни фондове. Двадесет и четири финансови посредници. Финансови посредници, на английски как става? Securities Operations. 25 застрахователи ли? Да. Застраховане. Двадесет и шест пенсионни. Фондове. И 27 кредитни унии. Значи, реално това трябва да са главите, които сте получили. Сега, доколкото аз си спомням, тези неща съвсем кратко бяха покрити в един от другите курсове, нали така? Да. Или бяха покрити в по-големи детайли? Да, в кредита на анализ имаше не. За себе. При, при мен е, но не в чак такъв детайл, в смисъл... Доста добре. Доста добре. Това сме минали, не всички сме минавали. Да, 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 но тогава основната идея беше да се покрият финансовите инструменти, а не финансовите институции. Тоест ние тогава разфасовахме инструмент по инструмент по инструмент. Това беше по капитални пазари, фондови борси. Да. За инструментите, да, за институциите. Международната икономическа система разгледахме и тези. Разглеждахме ли ги? Ами пак освен, какво друго? Не знам смисъл, какво друго може да има в тези посредници. Искам да кажа, че не си, да. Че са го правили. Не си, че са го правили. Добре. Значи, това е съвсем така накратко плана. Седем глави са и в рамките на тези седем глави имаме общо около 6 сбирки. Някъде, мисля, че това е сравнително кратко, които са по-кратки, ще гледам две в едно да ги свие. Така, да видим какво още има. Имам тук още нещичко, преди да направим и вече кратка почивка. Има тук една доста интересна схема. Имате ли една страница 12-та схема? Ако отворите 12-та страница, да видим дали има някаква... Да, тази схема на 12-та страница, нека да възпроизведем съвсем кратко. Значи, първо, айде и това ще го изтрия да няма. Така. Значи, от едната страна имаме капиталови средства или спестявания или излишък на средства. Основните институции, които имат излишък на средства, са индивидите и съответно, които още понякога наричаме домакинства. Тук евентуално ще има работници и работодатели. Изобщо тук имаме категорията
различни видове единици, които имат някакъв тип излишък и излишни средства. И съответно имаме парични потоци и паричните потоци минават през някакви институции. Една от първата категория институции, които преминават, са депозити. Тоест, хората ще ги депозират. Съответно, могат да минават през... финансови компании. По-нататък може да преминават през взаимни фондове. Съответно през застрахователи. И накрая пенсионни фондове. Пенсионни фондове. И сега има тук една тънка особеност. Посредниците, може да се каже, че участват във всичките. Тоест, ето тук влизат посредници. Т.е. може да имате посредници в депозитните институции, в финансовите компании да участват посредници, в взаимни фондове да участват, в застрахователните също и в пенсионните. Посредниците бяха кои? Брокери и инвестиционни банки. В България, поне по българския закон, инвестиционните банки влизат дори в категорията на търговските в момента, в който започнат да вземат депозити, докато в щатите те предпочитат да са обособени по юридически причини, т.е. те не попадат в закона за минимални изисквания и т.н. и т.н., свързани с типичните търговски банки. И накрая тук имаме тук имаме излишък на средства и тук имаме съответно дефицит на средства. Основната група, която има дефицит винаги и винаги заема от съответните посредници или пазари, са корпорациите. Корпорациите емитират акции и облигации и с тях заемат средства. Държава, ако искате правителство, също може да участва с държавата. Винаги е на дефицит и винаги е в дълг. Винаги има нужда да взема средства. Общини и други подобни. И съответно индивиди и семейства, примерно заем за кола или така нататък. И сега остава да погледнем набързо и последната част, с която ще вземем почивката. Тя е 1.5. 1.5 на 13-та страница. Да разгледаме съвсем накратко, преди да почнем да навлезем в детайли, какви са източниците на средства. Източници на средства и съответно как се използват. Значи, първо имаме институция. Институция е същото като посредник. Втората част е, видим как те са го направили. Източник на средства. Източника на средства го наричаме на български? Банк. А, не. Не съвсем. Инвеститор.
Не. А, пасиви. Пасиви. А, ами, това е основният смисъл. А, другият смисъл е да се нарече финансиране. Откъде се финансират? Източник на средства и съответно използване. Използване на средства, което е активи. Първата институция е търговски банки. Значи имаме 1, 2, 3 до 8. Значи първата е търговски банки. Търговските банки се финансират как? Айде, тук трябва да имате спомени. Първо и основно чрез депозити на депозанти. Пари народни, нали така? Второ, собствен капитал. Банките по закон трябва да имат поне някакъв собствен капитал. Трети основен източник, също в рамките на собствения капитал, е интегрирана печалба. Т.е. печалба от минали периоди, която е неразпределена, а вкарана обратно към капитала. Това е също основен източник. По-нататък, значи това си бяха двете основни капиталови части. От задълженията какво имаме? Освен депозити, имаме заеми. Търговската банка заема от други банки и включително специална категория правиме заем от Централната банка. Значи заеми от други финансови институции, заеми от Централната банка. Съответно, да, те могат да имат депозити, които да са от индивиди. Депозити може да са, разбира се, от бизнеси, може да са от правителството. За какво използват търговските банки? Търговските банки основно ги използват за заеми. Основно дават заеми, търговски заеми. В България е широко разпространени не само търговски заеми, в смисъл заеми за бизнеси, но и заеми за индивиди, потребителско кредитиране и една от основните при нас България, ипотечно кредитиране. Друго нещо, за което те използват, е междувременно да ги паркират средствата, които имат свободни, в разни краткосрочни, средносрочни, дългосрочни държавни ценни книжа, евентуално в някои други корпоративни или фирмени облигации. Обикновено те предпочитат да са търгуеми фирмени облигации, така че да имат някаква ликвидност. А акции по някои законодателства, акциите са забранени да бъдат купувани и притежавани от банки. Или банката не може да притежава. Или за... ограничения. Или има сериозни ограничения при купуването на акции. Основната идея в подобни случаи е, че банката чрез изкупуване на значителен дял може да придобие контролен пакет и тогава вече става вмешателство между чисти бизнес, небанкови интереси и съответно банкови интереси и се оказва, че в подобни случаи историята показва, че имате сериозни изкривявания в банковата дейност, когато банката притежава и реални бизнеси, било то хотели или някакви други фирми. Втората група са спестовни. Спестовните институции, основният източник са отново депозитите. Те, разбира се, често пъти ще имат и някакъв свой собствен капитал. Горе-долу финансирането на спестовните институции е почти еднакво, както и на търговските банки. От тая гледна точка има малки различия. Основните различия се проявяват в използването на активите, където спестовните институции работят предимно и основно с ипотеки и евентуално потребителско кредитиране. По тая причина ние тук ги разглеждаме като две, тъй като в
Америка и американския закон са две отделни, но при нас те двете са слети и почти не се разграничават. Третата са кредитни унии. Кредитните унии използват основно привлечени средства. Обикновено те ще имат и някакви свои собствени. Изключете ги тези GSM-и или ги оставете на вибрация или на нещо друго. Ако има нещо важно, нали, излезте си отвън и си го правете. Така, кредитни унии. Извинявай. Кой да правиш? Така е. Значи, кредитните унии обикновено са, получават членските, те са като депозити или членски вноски от членовете на кредитната уния. Значи, кредитната уния ще бъде някаква общност. Общността на пожарникарите, или на учителите, или на преподавателите, или на някаква друга професия, или на някакъв регион. И съответно ще има хората, ще си дават в рамките на кредитната уния, ще си депозират там средствата. Сега то не е чист депозит, по-нататък ще го разглеждам. И обикновено кредитните унии използват средствата си, за да ги дават като заеми на своите собствени членове. Тоест приходите са или финансирането идва от членовете и съответно се използват за членове на кредитната уния. Финансови компании. Финансови компании, те ще имат някакъв собствен капитал, то обикновено ще е минимален. Често пъти те не спадат под законите и изискванията за капиталова адекватност, така че закона няма да изисква някакъв процент капитал от техните активи, така че те ще имат някакъв малък, почти символичен, и те ще се финансират основно чрез заеми. Обикновено финансовите компании и в България, и на Запад са нещо като клонови или подразделение на някоя голяма финансова институция, обикновено ще бъдат собственост на някакъв финансов конгломерат. Финансови конгломерати. И съответно финансовия конгломерат ще финансира финансовите компании. Друг основен начин е чрез заеми от други търговски банки. И съответно те могат да емитират също разни ценни книжа. Обикновено, нали, дългосрочно, но това ще го разглеждаме малко по-нататък. Спомагателните фондове. Спомагателните фондове понякога имат, но почти много често всъщност нямат никакви депозити. Те много рядко ще имат и привлечени средства. Много рядко ще имат и привлечени средства. Сега спомагателните, т.е. не спомагателно, пред взаимни. Взаимни. Сега бъркам. Взаимни. Взаимните фондове обикновено нямат привлечени средства. Категорията, която има привлечени средства, си има специално име, нарича се хедж фондове. Значи хедж фондовете работят с някакъв леверидж. И съответно те могат да и те издават, нали, реално акции. Тоест всеки, който реално вкара пари във фонда, всъщност купува акции на фонда. Пак ще ги дискутираме в най-големи детайли. И основно се използват, за да купуват всевъзможни ценни книжа. Някои от тези взаимни фондове купуват само акции, други специализират в акциите на конкретен сектор, някои фондове специализират само в облигации, трети специализират само в стоки, четвърти са примерно само енергийни фондове и така нататък. Ще ги разглеждаме допълнително. Застрахователите, основният източник са премиите от застраховки.
и застрахователите основно ги инвестират в различни ценни книжа, докато, нали, за да им носят доходи. И за пенсионните фондове, съответно използват пенсионните вноски, както от работниците, така и от работодателите, и ги инвестират съответно в ценни книжа и така нататък, според ограниченията на съответните закони. Примерно, в стари времена акциите са се смятали за уникално риски, за възможно най-рисковата инвестиция. Затова по най-старите закони пенсионните фондове им е било забранено да инвестират в акции. Днеска инвестират основно в акции. Причината е, че финансовите институции са толкова мощни, че те влияят върху законодателството, така че всъщност резултатът е обратният. Вместо да инвестират в сравнително стабилни неща пенсионните фондове, както са недвижими имоти, сега има ли някакво ограничение в България за недвижими имоти на пенсионните фондове? Могат ли? Даже и в акция могат. Само в ценни книжа, ама с висок рейтинг. А въпросът в акции не могат, така ли? Аз мислих, че могат до някакъв малък процент. Миналата година им разрешиха. Вече им разрешиха. Да. Както и да е. Идеята е, че в какво инвестират зависи основно и само от конкретното законодателство. Дори в България се сменят. Преди едно време в Америка основно може да се инвестира в комодите. Може да инвестираш в жито, сребро, злато, нефт или съответните каквото са били дървен материал, дървесина и така нататък, тъй като те са имали и се е възприемало, че имат далеч по-стабилна стойност. Те и сега имат по-стабилна стойност, но въпросът е, че цената им варира на борсите по съвсем други причини, които няма да разглеждам. Така, аз викам сега да теглим чертата до тук, да направим почивка и после да продължаваме нататък. Кой от всичките? Money Market. Къде е? То не, Money Market Funds. То е просто в категорията фондове. То не е институция. Money Market Fund като финансова институция. Добре, може ще разгледаме после. Дай, не.